Няма нужда да ги режеш моите кони. Те няма какво да направят. Старай се, момче. Мани го това тук. Иде, ти му тук. Това нищо не може да направи сега, виж. Ама ли да снимаш някъде хубав апарат имаш? Добре, върви. Виж сега, тези кони опасни. Добре, върви. Няма да стрелят от улицата. Сега стига магата. На улица няма как да се махна от улицата. Добре, речеш ли сега? Зарепи се. На никой не преча. Нито му държа триона, нито го бутам, нито крана бутам. Слези, ти го поздравиш. Не са такова сега. Стига. Бандити. Да, бе? Направо бандити ги писи. Ами за природата сте бандити. Да. Ако теш дървото, си убиец. Ама така направи, бандити, убийци. Ами... То от мръсен въздух, знаеш, че се умира. Ти как му е? Нещо да снимаш, що волята. Ой, ще така на един пътари махай се. Абе, не пипа, бе. Нека да снима, бе. Ами ето е, що да снимам. Ти посяга. Аре, махай се от това. Празни! Снима, ко снимаш? Катерен? Скахак на един път. Айде, успокой се.
мисъл си ги, че са... Ти майче си искаш боя. Искаш боя, нали? Какво значите? Аз той е тук. Тебе не трябва да ставам телефон нормално, моля преди няколко жена излезе от лудицата, да знаеш, той е луд. Лут ли? Еония е колата е на нормален. Сега за кой? Сериозно се подари. Той е сериозно. Еми да ме удари, бе, да се пробва. Наскоро излезе от Песалска болница, той е луд. Се подари и стара инспекция. Лут ли е, пян ли е, не му знам. Айде 4 дървета имаме. Да, иначе... Мога да ви кажа, може да Да ти вярваме, ние. 4 дървета Няма много върши на мъцо за той. Здрави дървета режат. Здраво да Поздраво ти. Тук трябва да му тия, които е казал. Да, няма никой без контрол, няма специалист. Култури, Да. Ходаха тук от общината и казаха до къде. За всяко дърво трябва отделно. Значи общината решава. Всяко дърво, Вече е пали. Ако пали в хотела, как се минаваш? Той не е работа. Ако има претенции, обърнете към общината. Оттам и да Има си
и полицаи след малко ще дойдат с... Тук сте, И хората полицаи, Пазят така хора като вас, дето говорят глупости. Идете в общината, тук трябва човек да има от общината къде човек. бяха ще дойдат. не е бил кмета, даже няма че. Ама, какво направи сега? Какво направи? Гробище. Това е мъртвило сега. Така е по-вероятно да падне даже. Сега деца година ще какво зрел ще бъде. Не ги виждам за нас. Това пак цялото здраво, той се вземе за цялото тук. Той кето е изгил по света го баха, бе. Което е тук, света го баха. Това ти си сваля, Малко, нали? Да, още малко. Вие са дървета. Вие са дървета. То точно така умират дърветата. Като им отрежеш конците, тогава умират. Yes,